Certo там. Вижте го. Тая година няма плод. Много зле. Просто не ми се говори. Толкова зле никога не е бил. Да няма плод. За сметка на това па едро, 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 бъркало се. Да расте. Това дърво, виждате му листата, липса на азот, изпуска долу смола. Това не е добре. Продължаваме. Вътре. Градината е рискована, един път рано на пролет, тревата поникна. Казваме на тракториста да го обере. Никакъв го няма. Виждате, това дърво погубило до някаква степен, но не е това, което искаме ние. Така, продължаваме вътре. Стигаме. Та череша ще се бере. Може би след няколко дни, може би около 3-4 дни е готова. Продължаваме навътре. Това ще говори добре. Това дърво може да си каже, че има някакъв плод. Да. Ето го. Добре. Едър. Къса дръжка. Перфектен е. Но няма. Там има едно дърво, което е предсъхнене. Много добре съм оформил коронката. Но билото има някакво заболяване. Инак череща и я градушка. Странно. Виждате градушка. Много странно наистина. Продължавам натам. Следващо дърво. Също много добро. Оформено. Листата му са добър цвят. Но черешата е зелена, не става забране все още. Тук вече тревата намалява. Има някакви много интересни странни цветчета, като полянка. Така. Това също иска да зрее. Това също. По върха няма никой. Това също. Да, върховете са добре. Сега ще ви покажа забравена череша бигороборла. Това е Иван. Така, ето бигороборла. Чисто черна, прекрасна. Ще я скъсам и ще я хапна. Ето. Бигороборла. Ето черешката. Перфект. Така.
Жарна там. Листата са добре. Черешта добре, расте си. Ей, в общи линии това е. А, тук има дърво, едно дърво готово за бране. Да. Утре мога да го бера. Да. Утре може да бъде брано. Сега ще опитаме и нея. Е, тази ще скъсаме. Ето я. Сега ще опитаме. Малка костилка. Страхотен вкус. Нищо още няма с бигове бордата. Вана си е вана. Да. Така. Сега да видим тук. Тук имаше борда. Да. И те са обрани. Е, там има зоната. Чао за сега. Бай-бай. Казвам аз.